Здравейте всички приятели, предприемачи и като цяло хора, които се интересувате от теми свързани с маркетинг. Днес ще направя едно видео, което е изцяло базирано на мое лично мнение, но ще се опитам да го аргументирам, защото все пак е рисковано да дава човек такива съвети, без да има някакви реални аргументи. Всички сме наясно, че Facebook рекламата в момента е голям топик, голяма тема, защото... Просто защото не работи както работеше преди. Това е абсолютно очаквано. Ако ти използваше Facebook реклама за бизнеса си преди 5 години, ситуацията е била една. Сега е коренно различна. Това, което повечето хора казват е, вече не ми излиза изгодно, вече не постигам същите резултати, плащам много повече пари и нямам толкова продажби. И естествено това е огромен проблем. Съответно исках да направя видео, в което да ви разкажа каква би била моята стратегия, ако аз имах такъв бизнес, въпреки че да, аз наистина тази стратегия ще я приложа за клиенти определени, по принцип не правим точно това нещо, но да ви разкажа моята гледна точка. Сега, това, което се случва е, че има пренасищане на пазара. Има пренасищане на бизнеси, които се рекламират в Facebook. Това води до две неща. Първо, много по трудно е твоята реклама да бъде видяна от правилните хора. И второ, тъй като има много търсене, а ограничено предлагане, защото само хикс хора на ден влизат във Facebook и не може 90% от това, което виждат да са реклами, защото просто на следващия ден никой няма да влезе, става едно надаване и цената се вдига. Цената постоянно се вдига, като КПД-то спада. Нормално е. Какво обаче да правим в този случай? Най-вече го казват хора, нали, които имат сравнително малки бизнеси или бизнесите, които могат да са големи, но пък са за малки продукти. Примерно продукт, който... ето един пример. Да речем, че ти правиш тези портфейли. И да речем, че този портфейл струва 20, 30, 40, 50 лева. Проблема е, че инвестицията за реклама, която правиш, за да продадеш един продукт, ако неговата цена е сравнително ниска, ти става много неизгодно. Как тогава да се справиш с този проблем? Ако продаваш продукти на цена под, измислям си някаква ориентировъчна цифра, 50 лева, ако продуктът ти струва под 50 лева, не ти е изгодно да рекламираш този продукт с цел продажба. Защо? Защото печалбата ти ще спадне супер много. Какво тогава да правим? Какви други опции имаме? Естествено, много по-добре са тези, които продават много по-скъпи продукти. Вижте кой залива цялото рекламно пространство във Facebook, например. Големите вериги. Големи вериги като Техномаркет, Технополис, Зора, Мосю Бриколаш. Ей такива, които пръскат супер много пари за реклама, защото могат да си го позволят, защото те когато докарат един клиент, този клиент не харчи 20 или 30 лева там. Средният клиент може би харчи по 100-200 лева, когато влезе там. Средния, като със сигурност, тъй като има телевизори за по 2, 3, 4, 5 хиляди лева, има някои, които влизат и си оставят едно 10-15 хиляди, примерно, като си обзавежда дома, или 20 хиляди. Така че средният клиент, дори много го занижавам, харчи едно 200 лева, 300 лева. Излизам супер изгодна тази реклама. Но на малките производители, малките бизнеси, които продават малки продукти, става неизгодно. Вариант 1. През 2020, след като всичко става толкова трудно, просто не рекламирай този продукт с идеята клиента да кликне и да купи този продукт. Направи друга стратегия. Рекламирай бранда, така че да привлечеш вниманието на хората. Вземи тяхната информация по някакъв начин, примерно чрез някакъв формуляр за контакт. Подари им нещо в замяна на тяхната информация, за да може да използваш след това старата, но все още работеща стратегия с имейл маркетинг, с обаждане по телефон или тем подобни стратегии, които ти позволяват да имаш един истински reach, едно истинско достигане до тези хора. Или иначе казано, инвестирай си парите, за да им привлечеш вниманието и да ги докараш в твоята територия, където да ги убедиш, че те трябва да останат там и да се регистрират или да ти дадат някаква информация, която ще ти позволи след това
да достигаш до тях безплатно и наистина. Това е стратегията за сравнително малки продукти. Другата стратегия за по-големи продукти, по-скъпи или услуги е подобна или не инвестирайте в реклама в продължение на една седмица с 1 или 5 долара на ден. Инвестирайте за много повече време, минимум месец, с по 5-10 долара на ден. Да, звучи скъпо, но ако инвестирате за ден, 2, 3, рекламата ви няма да бъде ефективна, защото може би съм го споменал в друго видео, може би не, но Facebook, това, което прави, когато стартирате една нова кампания, е да покаже тази реклама на определен брой хора. И ти си казваш, че рекламата ти се показва. Да, това е истина. Но първите няколко дни Facebook тества как реагират сегменти от таргета, който ти си избрал, и подбира, започва да се прави като списък или като профил на кои са тези, които реално купуват, кои са тези, които реално пишат съобщения, ако рекламата ти е с цел, ти пишат съобщения в страницата. Разбираш ли? И след тези няколко дни, след този тестов период, тогава оптимизира рекламата и започва да я показва на много повече хора, но не като бройка, а на много повече правилни хора. Затова повечето хора, които инвестират за един ден, за два дни, за три дни, се радват, че постигат голям reach. Рекламата им стига до много хора, много хора я виждат и имат някакъв резултат. Да, ако твоята конверсия е, се надяваш на 1%, като го видят 100 000 души, 100 човека ще са купили. Ясно е. Но е много по-логично в тези първи дни от рекламата ти да ограничиш бюджета. Примерно 1 долар на ден, 5 долара на ден. След 5 до 7 дни да я вдигнеш на 10 долара на ден, защото вече знаеш, че не само ще достига до определен брой хора на ден, а и ще достига до по-правилните хора. Това ти гарантира до известна степен. Гаранции в маркетинга няма. Но наклоня повече везната на там, че твоята реклама ще бъде по-ефективна. И за това казах в началото с по-малък бюджет, след това същата реклама просто повишаваш, увеличаваш бюджета, за да инвестираш повече пари в момента, в който тази реклама е по-ефективна. Разбираш ли ми идеята? И да я оставиш няколко седмици минимум, за да можеш да свърши работата. По този начин ще бъдеш много по-ефективен от всички останали твои конкуренти, които инвестират в реклама за 2 дни, за 3 дни или за 4 дни. Разбираш, защото те дори да инвестират много пари, ще достигнат до много хора, но техният среден conversion rate или процента продажби спрямо хората, които са видели рекламата, ще бъде много по-нисък от твоя. Ето ти една ясна стратегия. Добре, някой ако няма никаква представа от Facebook реклама, вероятно му се е сторило малко сложно, разбирам го, но пък и въобще не е сложно. От техническия маркетинг гледна точка въобще не е сложно, защото ви го обяснявам с много прости думи. Преговаряме набързо. Ако продаваш евтини продукти, не прави реклама за продукта, не прави реклама за лайкове, не прави реклама за това хората да дойдат в твоята Facebook страница, защото ти ще ги докараш от платената реклама в неконтролираната зона на Facebook, където те правят какво си искат и ще ти извиват ръцете, както споменах в друго видео. Ето тук ви се показва. Изгледайте го и ще го разберете. Ще разберете за какво точно говоря. Изкарайте ги от Facebook. Докарайте ги във вашия сайт, докарайте ги на ваша територия и там вече комуникирайте с тях много по-директно и без да плащате за всяка една комуникация. Окей? Второто нещо, инвестирайте в реклама последния начин. Първите няколко дни по-малко пари, след това много повече пари и в по-голям период от време. Забравете го това 1 долар на ден. Хора, това работеше преди 5 години безупречно. Преди 5 години. Сега Facebook е на съвсем различна фаза и на всичкото горе искат да изкарат възможно най-много пари, защото залязват. В България все още това не се вижда. В щатите са вече почти залезли. В Европа много ясно се вижда как отива надолу. В България все още не. Има още няколко години живот в България, но те се опитват да изкарат максимума пари. Ако инвестирате по този начин, увеличавате супер много шансовете си, вашата платена реклама да бъде много по
ефективна и да ви носи по-големи конверсии. Другото нещо. Използвайте ремаркетинг. До тук спирам с тази тема, с ремаркетинга. Всеки да си разследва, да си мисли и да решава. Но, използвайте ремаркетинг. И другото нещо. Оригинално съдържание. Оригиналното съдържание е нещо, което без да вкарваш пари за реклама, работи добре. Ако вкарваш пари за реклама и си способен да създадеш едно качествено, оригинално съдържание, което да е полезно на хората, по някакъв начин свързано с твоя бизнес, ей, това е злато. И ако вкараш пари в реклама на това конкретно съдържание, там вече трепеш. Това е. Но разбирам, че повечето бизнеси не са в състояние нито да измислят, нито да платят на някой друг да измисли такъв тип качествено съдържание, защото примерно бизнесът им не е толкова разрастен, че да могат да си позволят тази услуга. Ясно е. Затова могат да го измислят, могат да си го направят те самите или да карат с другите стратегии. Но съдържанието беше, е и продължава да бъде оригиналното съдържание главният начин за привличане вниманието на клиенти към бизнеса без задължителна финансова инвестиция в реклама. Естествено, че ще струва пари да извикаш един фотограф. Естествено, че ще струва пари да извикаш някой, който да ти направи ей това видео в твоя офис. Ето това видео. Ще ти струва пари. Но, както съм обяснявал и друг път, оригиналното съдържание, това, което постига, е ти реално да предизвикаш интереса на хората, не да ги спамиш, не да плашаш на социалните платформи да ги удрят тези хора с табели купи това, купи онова, а реално им привличаш вниманието, създаваш доверие, създаваш приятелство. И те купуват с много повече доверие. Така че, съдържанието продължава да бъде най-важният елемент, ако можете да си го позволите. Но, съветите за Facebook реклама, които ви препоръчах, са наистина на базата на доста идеи, доста мислене. Просто съм ги опростил, за да ви ги представя в това видео. Но помислете си, ако инвестирате малко пари в кратък период от време, губите. Ще загубите и ще продължавате да губите и ще работите все повече на загуба, защото вашите конверсии ще бъдат все по-ниски. Това е. Това е, което се случва и не може да се промени. Защото това е бизнеса на Facebook. Аз не се радвам на техните стратегии, но нека бъдем реалисти. Това е бизнес. И е доста тип монопол. Така че правят каквото си искат и ние или се адаптираме, или се оплакваме. Ако искаш да се оплакваш, може да се оплакваш. До никъде няма да стигнеш, губиш си времето. Или направи нещата добре, или ги направи добре по друг начин, без Facebook. Аз примерно не инвестирам в Facebook. Аз инвестирам в YouTube. Не платена реклама, но в съдържание в YouTube. Инвестирам в оптимизация на уебсайта. Инвестирам в Google My Business. Facebook просто споделям някакви неща. Тези неща просто ги споделям в Facebook, колкото да има активност, защото има много хора. Но да инвестирам пари в Facebook, аз лично не го правя за себе си. Не казвам, че е грешно. Знам, че много бизнеси няма друга опция. Но това са опциите, които ти представях. Ако имаш по-добри идеи, сподели го в коментарите, така че и други хора, които гледат това видео, да могат да се вдъхновят, да почерпят някакъв опит. Това би било супер полезно, наистина. Не си мисля, че хората ще откраднат хляба. Ти имаш един бизнес, те имат друг. Напиши в коментарите някакви идеи, ако имаш някакви съвети за това как да се направят по-добре нещата. И другите хора, които гледат видеото, погледнете в коментарите дали някой е написал нещо такова. Просто за да съберем малко повече информация на едно място. Окей, това беше видеото за днес, приятели. Ще се видим съвсем скоро в следващото. И до скоро. Чао!